На 7 ноември 1883 година в сърцето на България разтваря врати едно светилище на духа, гордостта на поколение казанлъчени – Казанлъчкото педагогическо училище. През годините то става част от новите духовни хоризонти на българският национален живот. Стотици негови учители и ученици записват имената си в културната история на България. Днес профилирана хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий наследява неговите свещени традиции. Високият професионализъм и отговорност на педагогическия колектив, успехите на регионални и национални ученически олимпиади и изключително високия процент на реализирали се випускници на гимназията в български и чуждестранни учебни заведения са основание към бъдещето да се гледа с самочувствие, каза директорът Иван Тишев. Пожелавам на колектива много здраве, много устойчивост, много вяра в бъдещето и най-вече им пожелавам много късмет. Късмет, който ще ни е необходим за всички нас, за да извървим трудния път, свързан с реформите в образованието и свързан с постигането на основните задачи, които стоят пред българското образование. Възвръщане на старите традиционни ценности сред хората. С нетърпение първият учебен ден посрещнаха и учениците на хуманитарната гимназия. Хубаво е, нали, да се срещнеш ти с съученици, да видите приятели, да получим, нали, трябва да завършим. Да бъде много успешно за всички нас и да сме много здрави. Един от водещите приоритети на хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методий град Казанлък е изграждането на практически умения у своите ученици. Умения, с помощта на които те да бъдат уверени в себе си, гъвкави и подготвени за предизвикателствата, които ще посрещат, след като напуснат класните стаи.